Много е лесно да кажеш така и да подхвърлиш, че е хубаво детето ти да се изнесе. Но как да го подготвя за успех в живота, за да не се върне след време с подвита опашка, смятащо себе си за неудачник? Това е великолепен въпрос. В това видео ще коментирам една доста наболяла тема за всеки родител, по която искам да дам различна от общоприетата в България гледна точка. А именно, кога е време децата да напуснат дома на родителите си и да започнат да се учат да бъдат самостоятелни индивиди и адекватни членове на обществото? Както вероятно вече знаеш, аз от години не живея в България и имам база за сравнение. В Великобритания, където в момента пребивавам, да живееш с отдавна порасналото си дете не е правило, както в България, а е по-скоро рядко изключение. Голяма част от семействата поощряват пълнолетните си деца да си търсят работа, да се изнесат и да живеят самостоятелно веднага след като завършат основното си образование. Това дава възможност и на родителите да имат собствен живот, вместо постоянно да се изживяват като прислужници на децата си. Тук е честа практика младежите да живеят в споделени жилища на принципа на общежитията. Тоест, те могат да си наемат самостоятелна стая в къща, в която живеят и други хора, като банята и кухнята се ползват от всички и всички почистват след себе си. Това е най-често срещаният вариант, чрез който младите лека по лека се отделят от родителите си и се учат да живеят самостоятелно. Но защо това е важно и защо въобще правя видео на тази тема? Разговаряйки с различни хора от България по въпроса, стигнах до заключението, че колкото повече порасналите ни деца продължават да живеят с нас родителите, толкова по-стресиращо става за всички нас. И това не значи, че не се обичаме, съвсем не. Ако си забелязал в природата, малките се отделят от родителите си веднага, щом са способни да се грижат сами за себе си. Тоест, родителят учи и подготвя наследника си да се справя сам, а не да го дундурка цял живот или пък да очаква отрочето му да го гледа на старини, както често съм чувала. Да живеем отделно е важно първо за родителя, защото иначе ангажимента към детето му продължава да стои на дневен ред сякаш до живот, дори когато детето е вече пълнолетно и способно да започне да се грижи само за себе си. И второ, за детето. Кой ще се научи да ходи сам, ако постоянно има патеричка, която е винаги там и го подпира? Да, дори порасналото вече дете да дава пари за сметките, когато вече има работа, отново е много по-удобно да живее в дома на родителите си, където винаги е изготвено, изчистено, дрехите изпрани, сметките платени, а то просто дава по някой друг лев за сметките. Това според мен не е достатъчно ангажиращо и учещо на отговорност. И не е ли време пълнолетните ни деца да започнат да практикуват тази самостоятелност, вместо само да се правят на пораснали? Как това дете ще се научи да си плаща сметките на време, да си чисти жилището, да си мие чиниите, да си пере дрехите редовно, да разтребва къщата, ако не започне да го прави само, без никой да го подсеща за това? Неволята е много добър учител, не си ли съгласен? Как ще се научи, че всяко негово действие или бездействие има последици, ако родителят е постоянно насреща и поема тези последици вместо децето си? Да, много от нас сме създали различни видове задължения на децата си с цел да помагат вкъщи. Но нека сме честни, това не е помощ. Защото след като всички живеем на едно място, готвим, храним се, цапаме, спим, това не е помощ, а напълно естествена последица от действията и начина на живот, как мислиш? Помощ е да направиш нещо за някой. Помощ е като те помоля за такава да дойдеш и да направиш нещото за мен, вместо мен, защото аз не мога. Но да си изчистиш стаята или да измиеш чините след като друг член на семейството е сготвил, напазарувал, изкарал парите, е признак за това, че си пораснал и разбираш, че да участваш наравно във всички задължения в една общност е много важно и означава, че наистина си голям и вече си пълноправен член. До кога ще инвалидизираме порасналите си деца, като непрекъснато им принасяме и отнасяме, сякаш са неспособни да го правят сами? Те как ще се научат да летят, като ние непрекъснато им спираме полета, правейки нещата вместо тях? Опитността е изключително важна на тази планета. Пробата и грешката са много ефективни учители. Не им отнемайте правото да опитват нови неща и да се провалят.
Когато се научим да се проваляме, само тогава можем да постигнем истински успех. Защото провалът е неизменна част от това да си успешен. Друг е въпросът, че аз отдавна не вярвам в провала. Щом нещото може да ме научи на нещо, значи не е провал, а трупане на мъдрост. Ти как мислиш? Не е ли време да гласуваме доверие на децата си и да им дадем възможност да пораснат освен физически и емоционално, като се отделят от нас и започнат да действат като възрастни? Според теб не е ли това ролята на родителя? Да научи детето си да се справя само и да не се нуждае от някой друг, който да задоволява нуждите му цял живот? И това не е ли признак на зависимост? Аз не бих искала моето дете да се чувства така, а ти би ли? Ще ми бъде интересно да ми споделиш какво мислиш по въпроса в коментар. И така, накратко, подготви детето си да отлети от гнездото, като дадеш най-доброто от себе си като родител, за да го научиш да бъде самостоятелно и независещо от теб. Бъди му подкрепа и негов пристан, но не и негов затвор. Не отглеждай деца, втълпявайки им чувство за дълг, а ги научи да бъдат свободни и автентични. Те не са наши слуги и не са длъжни да се грижат за нас на старини. Това е много старо убеждение. Доста често съм чувала клиентите си да казват, че се чувстват като жертви и медицински сестри на родителите си, защото от тях се очаква да се грижат за тях и са принудени да се откажат от собственият си живот и мечтите си. Това несъмнено им създава усещане за несправедливост. Те започват да трупат недоволство, да се бунтуват срещу тази идея и нерядко се разболяват от сериозни болести, точно поради тази вътрешна съпротива, поради неспособността им да отстояват себе си и правото им да имат свой собствен живот. Затова, моля те, работи с убежденията си, за да не се превръщаме в съдници на децата си, а по-скоро да бъдем тяхна подкрепа и позитивен пример за това какво наистина означава да си пораснал. Само така, когато те самите станат родители, ще могат да научат своите деца да бъдат уверени и автентични членове на обществото ни. Сигурно вече си мислиш, да бе, много лесно да кажеш така и да подхвърлиш, че е хубаво детето ти да се изнесе. Но как да го подготвя за успех в живота, за да не се върне след време с подвита опашка, смятащо себе си за неудачник? Това е великолепен въпрос. Ето някои идеи, с които може да помогнеш на детето си да бъде по-добре подготвено за живота, след като напусне дома ти. Първо, научете ги на основни жизнени умения. Уверете се, че вашите деца имат здрави основи в основните жизнени умения, като готвене, почистване, пране, управление на финансите, шофиране и основна поддръжка на дома. От малки ги включвайте в тези домашни задачи, като постепенно увеличавате техните отговорности според възрастта им. Поощрявайте ги да поемат отговорност и да се развиват самостоятелно в различни области. Второ, финансова грамотност. Научете децата си да управляват парите и ресурсите си, да имат бюджет, да спестяват отговорно и да взимат заеми, ако им се налага, но само за важни неща. Помогнете им да разберат важността на определянето на финансови цели, разграничаването между нужда и желание и вземането на информирани финансови решения. Запознайте ги с понятия като банкови сметки, кредитни карти и инвестиции, за да създадат здравословна връзка с парите. Трето. Развиване на умения за вземане на решения. Поощрете децата си да взимат самостоятелни решения още от ранна възраст. Позволете им да се сблъскват с последиците, да учат от грешките си и да развиват умения за разрешаване на предизвикателства. Научете ги да търсят варианти, да обмислят дългосрочните последствия и да се доверяват на интуицията си. Предлагайте им насоки и подкрепа и в същото време ги поощрявайте да поемат отговорност за собствените си избори. Важно е да знаят, че всяко решение и действие има последици. Четвърто. Развиване на комуникационни умения относно взаимоотношенията. Помогнете на децата си да изградят ефективни комуникационни умения, включително активно слушане, увереност в себе си, съпричастност и разрешаване на конфликти. Научете ги как да се изразяват ясно, с уважение и да преговарят в различни ситуации. Поощрявайте здравословни взаимоотношения, като първо вие самите практикувате това, за да сте жив пример за добра комуникация в семейството. Пето.
емоционална устойчивост. Възпитавайте децата си на емоционална устойчивост, за да могат да се справят с предизвикателствата на живота, без да се пречупват пред тях. Научете ги на стратегии за справяне с стрес, техники за управление на емоциите и здравословни начини за справяне с тях. Помогнете им да разберат, че неуспехите и провалите са част от живота им и им осигурете защитена среда, в която да се развиват и да учат от тези полезни преживявания. 6. Поощрявайте самостоятелност. Постепенно давайте на децата си все по-голямо самостоятелност и отговорности, съответстващи на възрастта им. Поощрявайте ги да поемат подходящи за годините им задачи и да вземат самостоятелни решения. Позволете им да постигат успехи, да се сблъскват с неуспехи и предлагайте насоки и подкрепа, когато е необходимо. Това помага за изграждането на тяхната увереност и самостоятелност. 7. Поощрете менталитет на растеж. Научете ги да имат менталитет на развитие, като акцентирате върху важността на непрекъснатото учене и растеж. Поощрявайте ги да приемат предизвикателства, да не се предават пред препятствията, които срещат, и да виждат всичко като възможности за учене и подобрение, а не като грешки, от които да се обезкуражават и депресират. Научете ги, че е важно да можеш да се приспособяваш лесно и навсякъде, да си гъвкав и устойчив в постоянно променящия се свят. Запомнете, че подготовката на децата ни за самостоятелен живот след излитане от родителското гнездо е непрекъснат процес, който изисква търпение, открита комуникация и подкрепяща среда. Поощрявайте ги да бъдат добри хора, да помагат на нуждаещите се, да не се сравняват с никой друг, освен с вчерашното си аз, и винаги да се стараят да стават по-добра своя версия. Поощрете ги да следват своето вдъхновение и страст по най-добрия начин, на който са способни, без да настояват за конкретен резултат, като винаги остават в позитивно състояние, без значение какво се случва, и редовно да изследват и трансформират негативните си убеждения в позитивни. Научете ги да вярват в собствените си възможности, да не се страхуват да предприемат действия в посока сбъдването на мечтите си, като през цялото време им осигурявате безусловна любов и им давате насоки, докато се научат да се справят сами с предизвикателствата си. Научете ги на това и сте ги научили на всичко. Благодаря ти за вниманието и до скоро!